е най-добрата книга на дневникът на един дръндил. От първа до седма част. Сега ще разберем. Най-лошата книга от първа до седма част на дневника на един дръндил за мен е четвърта част. Тя се разказва за лятото на Грегори. Една от историите е как Грегори отива с Раули Джеферсън, един от най-добрите му приятели, на море. И те там се скарват сериозно. Шесто място заема книгата «Двама са малко, трима са много». Седма част. Тя не ме впечатли много, защото последната история се разказваше около 60 страници, а не беше толкова интересна. Пето място взима първа част. Там, откъдето започна всичко. Любимото ми нещо, което беше в тази книга, беше това, което пише отзад. Един ден ще бъда прочут, но за сега съм заседнал в основното училище, заедно с шайка малоумници. Четвърто място заема пета част. Грозната истина. Не беше толкова впечатляваща, но не беше и зле. Бих и дал оценка 6 от 10. Хо-хо-хо-хо! Чашата преля. Това е една уникална книга. Любимата ми история беше как Дръндю взима халата на майка си и не иска да го свали. Сребърният медалист е Родрик Командори. Втора част на дневника на един дръндил. Една страхотна книга. Любимия ми момент беше, когато дръндил се заключи в съблекалнята на плуването си и се зави в ролки туалетна хартия. И първо място заема шеста част на дневника на един дръндил в плен на снега. Това беше супер готина книга. Любимата ми глава беше, когато майката на Грегори намери една кукла, която се казваше преследвача. Майка му го заплашваше, че тази кукла го наблюдава, че това е таен шпионин на дядо Коледа. Също много интересен момент беше, когато Грегори си направи свой коледен базар. Тъй като искаше да вземе клиенти на училищния коледен базар, той залепи на училището плакати, които бяха за реклама за неговия базар. За да стане още по-известен, той си направи и негов вестник – квартален клюкар. Но когато заваля дъжд, плакатите от училището се отлепиха, но останаха едни огромни зелени петна. На следващия ден дойде полиция в къщата му. И тъй като никой не е бил в неговата къща, полицията беше оставила съобщение, на което пишело, че ще се върнат след няколко часа, когато вече има някой. Когато полицията звънна, Дръндю много се оплаши. Но се оказа, че той просто е искал да дари подарък за Коледа. И защото е минавал срока, полицията е идвала да го вземе. Това беше за днес, приятели. Ако искате още такива топ класации, дайте един мощен лайк. Ще направя още една топ класация, ако стигнем 20 лайка за няколко други части на дневника на един дръндил. Благодаря ви, че тук бяхте с мен. Чао!
и до нови срещи! Опа, защо снимам? Опа! Oh,